Един ден на езерото. Една слънчева събота. Томас, 35-годишен баща, и неговият 10-годишен син Макс пътуват заедно с малка кола до близкото езеро. Макс обича природата и риболова. Рано сутринта те стават, закусват заедно и събират риболовните си принадлежности в раница. Носят със себе си въдици, стръв, малка лодка и много добро настроение. Когато пристигат на езерото, небето е синьо, а птиците пеят. Томас паркира колата и те се отправят към пристана за лодки. Макс възкликва: „Татко, нямам търпение да ловя риба." Томас се усмихва и отговаря: „И аз, Макс. Днес ще уловим много риба." Заедно се качват в лодката и бавно плават по гладката повърхност на езерото. В лодката Томас разговаря със сина си. „Знаеш ли, Макс, риболовът не е просто спорт, а и чудесен начин да се насладиш на природата. Можем да наблюдаваме рибите и да усетим спокойствието." Макс слуша внимателно. Обича, когато баща му обяснява защо природата е толкова прекрасна. Докато плават, Макс вижда цветни риби във водата и дори малка птичка, седнала на брега. Когато лодката хвърля котва на спокойно място, те подготвят риболовните си принадлежности. Томас показва на Макс как да държи правилно въдицата и как да прикрепи стръвта. „Сега е твой ред, Макс. Опитай", казва Томас. Макс хваща въдицата и повтаря това, което баща му е показал. Хвърля въдицата и търпеливо чака. Минутите минават в тишина, нарушавана само от лекото плискане на водата и нежния ятър. Изведнъж Макс усеща леко дръпване на въдицата. „Татко, мисля, че хванах риба", извиква той развълнувано. Томас бързо отива при него и му помага да държи въдицата. Заедно изваждат рибата от водата. Това е малък костур, но за Макс е огромен успех. „Браво, Макс", похвалва го Томас. Макс е горд и се усмихва широко. След като уловят рибата, внимателно я пускат обратно във водата. Томас обяснява: „Ние не ловим риба само за да я задържим. Често ги пускаме обратно, за да продължат да живеят и да растат още много риби." Макс кимва и разбира, че природата е важна и трябва да я пазим. След риболова те се отпускат в лодката. Томас и Макс разговарят за преживяното. „Днес научих много", казва Макс. „Показа ми как да ловя риба и да ценя природата", добавя той. Томас е щастлив и се чувства като добър учител и баща. Денят минава бързо. Когато слънцето започва да залязва, те се връщат на брега. Макс и Томас правят няколко красиви снимки на природата. След това се прибират с колата у дома, уморени, но щастливи от прекрасния ден, прекаран на езерото. Когато се прибират, разказват на майка му за приключението си. Макс едва чака да отиде отново на риболов и да научи още повече за природата. Това беше един незабравим ден, който още повече сближи баща и син. Where do Thomas and Max go? A. To a lake. B. To a park. C. To the beach. The correct answer is A. To a lake. What does Max love? A. Playing soccer. B. Nature and fishing. C. Reading books. The correct answer is B. Nature and fishing. What do they do first in the morning? A. They get up, have breakfast together, and pack their fishing gear. B. They go swimming. C. They play video games. The correct answer is A. They get up, have breakfast together, and pack their fishing gear. What does Thomas show Max how to do? A. How to ride a bike. B. How to build a sandcastle. C. How to hold a fishing rod properly and attach the bait.
The correct answer is C. How to hold a fishing rod properly and attach the bait. What fish do they catch? A. A large fish. B. No fish at all. C. A small perch. The correct answer is C. A small perch. Един ден на плажа. Една слънчева събота. 4 приятели Анна, Пол, Лена и Марк решават да отидат на плажа. Те са много развълнувани за пътуването си. Рано сутринта се срещат на гарата. Всеки приятел носи чанта с плажни дрехи, кърпи, слънцезащитен крем и малко храна. Анна е приготвила вкусен пикник, Пол е донесъл плажна топка, Лена носи своя фотоапарат, а Марк се грижи да има достатъчно вода и закуски. Заедно взимат автобуса до плажа. По време на краткото пътуване разговарят весело и дори пеят малка песен. Когато пристигат, виждат дълъг златист пясъчен плаж и блестящо синьо море. Слънцето грее ярко, а небето е чисто. Всички се чувстват щастливи и пълни с енергия. Първо, тичат към водата. Анна и Лена скачат в морето широки усмивки, докато Пол и Марк играят с топката на гасъка. Нежните вълни докосват краката им, а те се плискат един друг. Това е радостен и отпускащ момент. След като се измоляват от игра, сядат върху кърпите си, хапват от пикника и се наслаждават на звука на морето. Говорят за мечтите си, плановете си и си припомнят забавни приключения от миналото. В ранния следобед решават да посетят крайбрежната алея. Алеята е дълга и цветна пътека, която минава покрай плажа. По пътя има много малки магазинчета, кафенета и щандове за сладолед. Приятелите вървят бавно, наслаждавайки се на свежия морски бриз. На едно очарователно място за сладолед си купуват по един сладолед. Пол избира шоколадов, Лена взима ягодов, Марк предпочита ванилов, а Анна опитва лимонов сладолед. Докато хапват сладоледа си, разглеждат малките магазинчета и правят много снимки, за да запазят спомените от деня. Крайбрежната алея е изпълнена щастливи хора. В фонов режим звучи мека музика, а всички се усмихват. Приятелите сядат на една пейка, споделят истории и планират още забавни пътувания за бъдещето. Времето минава бързо и скоро слънцето започва да залязва. Небето се обагря в красиви нюанси на оранжево и розово, правейки всичко да изглежда магично. Вечерта се връщат на плажа за специално събитие – голямо шоу с фойерверки. Разстилат кърпите си върху пясъка и чакат с нетърпение. Морето проблясва под лунната светлина, а мекото шумулене на вълните прави нощта спокойна и тиха. Изведнъж тъмното небе се изпълва с множество цветове. Червени, сини, зелени и жълти фойерверки избухват в небето. Приятелите наблюдават красивия спектакъл и ръкопляскат радостно. Анна казва, това е толкова красиво. Лена добавя, никога няма да забравя този момент. Пол и Марк се усмихват и кимат в знак на съгласие. Шоуто продължава около 10 минути, изпълвайки сърцата им с топлина и радост. След фойерверките те събират нещата си и се отправят обратно към автобусната спирка. По пътя към дома говорят за прекрасния ден, вкусния сладолед и невероятното шоу. Това беше ден, изпълнен с радост, приятелство и незабравими спомени. Когато пристигат у дома, се сбогуват и си обещават скоро да организират още едно пътуване. Всеки от приятелите заспива с усмивка и много щастливи спомени от перфектния ден на плажа. Where do the four friends meet in the morning? A. At the bus stop. B. At the park. C. At the train station. The correct answer is C. At the train station. Which item did Anna contribute for the trip? A. A nice picnic. B. A beach ball. C. A camera.
The correct answer is A nice picnic. What activity do Paul and Mark do on the sand? A. They take photos. B. They jump into the sea. C. They play with a ball. The correct answer is C. They play with a ball. At the ice cream stand, which flavor does Lena choose? A. Chocolate. B. Strawberry. C. Vanilla. The correct answer is B. Strawberry. What special event happens at the beach in the evening? A. A fireworks show. B. A live concert. C. A bonfire party. The correct answer is A. A fireworks show. Разходка в гората. Всяка събота сутрин Анна излиза на разходка в гората със своето малко куче, Бела. Анна обича природата, а гората близо до дома ѝ е пълна с зелени дървета, меки листа и пеещи птици. Слънцето проблесва през клоните, а въздухът ухае свежо и чисто. Една събота Анна и Бела решават да се разходят по-дълбоко в гората от обикновено. Анна е развълнувана, но и малко нервна, защото никога не е ходила толкова далеч. Бела, обаче, е много щастлива и тича напред по меката пътека. Докато вървят, Бела изведнъж спира и гледа нещо близо до един хръст. Анна се приближава, за да види какво е намерила Бела. За нейна изненада, зад храстите се крие малка лисица. Лисицата има ярки, любопитни очи и изобщо не изглежда уплашена. Анна се усмихва и прави снимка с телефона си. Бела седи тихо до нея, махайки с опашка. Моментът се усеща като магия. След няколко минути зад тях се чува мек шум. Клонче се чупи и Анна се изплашва малко. Обръща се бързо и вижда възрастен мъж, стоящ на няколко крачки разстояние. Мъжът има добри очи и нежна усмивка. Здравейте, казва той тихо. Търся изгубеното си куче. Да сте виждали малко куче? Анна е изненадана. Не съм виждала никакво куче, отговаря тя. Бела лае тихичко, сякаш поздравява стареца. Мъжът обяснява, че често се разхожда в тази гора с кучето си Макс, но днес то е изчезнало. Анна го слуша внимателно и изпитва съжаление към него. Анна решава да му помогне. Ще ви помогна да потърсим кучето ви, казва тя с усмивка. Старецът се усмихва и благодари. Показва на Анна малка рисунка на кучето, за да й помогне да запомни как изглежда Макс. Заедно, Анна, Бела и възрастният мъж навлизат по-дълбоко в гората. Тършат около високите дървета, зад храстите и покрай малък поток. Бела тича весело наоколо, подушвайки тук и там. Гората е тиха, с изключение на звука от стъпките им и песента на птиците. След няколко минути Бела започва да лае силно. Тя е намерила нещо. Възрастният мъж бързо я следва и те откриват малко каджаво куче, скрито под един хръст. Кучето изглежда леко изплашено, но е невредимо. Макс, възкликва старецът радостно. Вдига малкото куче и го прегръща силно. Анна е много щастлива да ги види отново заедно. Възрастният мъж благодари на Анна и Бела за помощта. Той казва, днес беше много специален ден. Помогнахме си и намерихме нови приятели. Анна се усмихва и усеща топлина в сърцето си. Скоро слънцето започва да залязва, а небето се изпълва с красиви нюанси на оранжево и розово. Старецът, Макс, Анна и Бела вървят заедно обратно към края на гората. На автобусната спирка се сбогуват. Анна и Бела се прибират у дома, изпълнени щастие и прекрасни спомени. Този ден Анна научи, че дори една обикновена разходка в гората може да се превърне в голямо приключение и да доведе до нови приятелства. Тя и Бела с нетърпение очакват следващата си разходка,
чудейки се какви изненади ги очакват. What does Anna do every Saturday morning? A. She stays at home. B. She goes for a walk in the woods with her dog. C. She goes shopping. The correct answer is B. She goes for a walk in the woods with her dog. What does Bella do when her and Anna walk deeper into the woods? A. Bella runs ahead on the soft path. B. Bella sits quietly and does nothing. C. Bella goes back home. The correct answer is A. Bella runs ahead on the soft path. What does Anna discover near a bush? A little fox. B. A small bird. C. A stray cat. The correct answer is A. A little fox. Who does Anna meet after taking a few steps deeper into the woods? A. A young girl. B. An old man looking for his lost dog. C. A park ranger. The correct answer is B. An old man looking for his lost dog. What does the old man ask Anna about? A. If she has seen his lost dog. B. If she knows the way out of the woods. C. If she has a phone. The correct answer is A. If she has seen his lost dog. We hope you enjoyed these Bulgarian short stories. If you're looking to improve your Bulgarian language skills, check out the following educational materials available for sale on Amazon. The books range from A1 beginner level all the way to C1 advanced level for more experienced students. We also have the Easy Bulgarian Phrase book, which features over 750 everyday phrases for Bulgarian language learners. And keep an eye out for more Bulgarian language videos on Sebastian's channel, and be sure to like and subscribe.